Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Георги Константинов и играя Майнкрафт с моя приятел. Това е Майнкрафт епизод. Майнкрафт оцеляване с приятел епизод 1. И имахме два фейла на поредицата, като за първи клип. И затова заради ужасен лаг. И сега мисля, че съм го оправил, не лаги толкова. И... той иска да ви каже нещо. Ами да, ние, защото имахме така два фейла, няма да снимаме всичко и по-скоро ще го скипваме на части, за да може да ви показва, нали, по-интересното. Защото ние в момента сме в пещера и едва ли ще ви е интересно да гледате как ние просто се разхождаме. По-добре да ви покажем как, ако намерим диаманти или нещо. Ние намерихме 3, аз в моя чест имам още 4. Крипър! Споко. Еми, така да е, добре. Сега малко ще ви покажем. Почваме да бренчваме. И после ще скипнем. Чакай кой има нагоре. Нещо много яко, брато. Изоставена мина. Аре вътре. Дела, крипър! Здрасти. Ах, пак заби сървъра. Ах, да пукнеш, долу нещастен. Те пукат, ако не избягаш от тях прекалено бързо. И знам, че пукат, ама аз просто казвам в другия смисъл да пукна. И сори, извинявам се на зрителите, ако гласа ми се чува доста зле, микрофона ми е нещо малко пресъкан. Ау! Ах! Вие без да идвате в гърб, можете ли? Че си сложи бро... Аре, горе в изоставена. Бронята ми се щупи, брато. Много хубаво. Да, забелязах. Тя ти беше щупена отдавна. Я, ела насам. И сега, признавам се, няма толкова много лак. Дай съберем малко кабелстон да се качим горе, че тя е малко във въздуха направена. Ние в първия фейл на епизода, в началото на епизодите, също намерихме. първия фейл също намерихме диаманти. Само, че клипа не се получи. Имаше пак лагове, някои тъпи коментари. Да. И затова го изтрих. Качвай се, аре. Аз ще пробвам с гравел. Не батко. За какво ми е гравел, брата? Ако ми обясниш за какво ми е... Мога да си направиш флинт. Ще направя флинт аз. Както искаш. О, брато! Гледай къде се забутах. Ела ми помогни поне. Ще сложим. Стой. И съжалявам, ако също така чувате... Да умреш, дано да пухнеш. Ти го бутна, брато. Капанар грозен. Ела сега се качи при мене за втори рунд. Ще се качи то. Той се качи на прах. Ще ми чупа главата, бат. Гледай къде ме върна. Това ми изкара кълите. То не те удари. Крипър! Умрях! Ти? Жив ли си? Не, жив съм, идвай тук, аз ще се барикадирам, така се нарече. Може малко да лаги, но не чак толкова. Да, бате, 10 секунди преди да слагам блок. Че тия 10 секунди, ако ме убие нещо. Брато, ако не дойде, взимай диамантите и пиши хом, брато. Да, и аз се преди някакъв миг. Дева тъпото зомби, бе! Пиши хом, бе, какво ти пука, взимай просто моите диаманти. Брато, я ще умра, тук има хиляди крипъри. Ти вече е умря. Не съм умрял още. 5 секунди не мога да мърдам. А нещо ме бие. Връзката прекъсна. Много хубаво. Просто тотално хубаво. Еми, бата ти си на далавера, повече нищо няма да те бие.
Да, паяк е до мене. Аз съм на малко сърца. И ти няма нищо да изгубиш, ти вече умря. Абе, взимай ми диамантите и айтамите и бягай. Абе, ще бягам, бат. Аз не съм се оградил, кой ще ми дойде? Аре, бе, то паяк няма и да умре. Умря. Аз ти взех диамантите, сори. Нищо не ми пука. А не съм ти взимал нищо друго, в смисъл. Имаше два Iron меча, нали? Да. Единия беше малко закъбен. Да, другия беше тотално закъбен. Добре. Ай, къде те И съжалявам, че почваме така поредицата, кога сме се поразвили малко. Просто не се бях сетил да снимам. те да знаят, че сме се поразвили, защото така и така не ги показахме къщичката. Добре, ако искаш, скипни, докато не дойдеш при мен и после пак ще го пуснеш. Така. Аре, чао, ще се видим по... Ами, Така, тук сме... Его е то се е закопал. Чупи кабелстона. чупа го. Дай. Взимай си айтемите, дъмато искаш ли си го? Ето ти го. Да, аз ще напиша хом. Аре, вземи го, бе. Ще напиша хом, ще се ги оставя, ще се върна. И аз ще дойда, скипни направо. Не, няма смисъл да скипвам. Тома да ви покажем и къщата. Ето, това е къщата. То не е нищо особено. Тук имаме. Просто мен ме кефи, много ме кефи. Горе. Ето тук това е мината, вие забелязахте, къща на дърво. Тук импровизирах вчера някакви такива яки неща. Тук стена правим, мисля да я изчупиме. Имаме си ферма за тук, аз съм на покрива, имаме къщичка на дърво, която не е много сполучлива, защото не ми стигна това. И така е малко грозна. Там има нещо подобно. 7 диаманта. 7. Слизай, трябва да ти дам един. Щом настояш? Не, нали така се разбрахме. Ти колко са имаш? 2. И А в още. честа колко имаш? И там майче са 3. Чай сега ще ти кажа. Да, тук са 3, имам 5 и ти трябва ми дадеш още един. Да ти станат 6. Да. Окей, мен са ми 6. Оставам лапис лазурито, червената боя, защото не знам, що е носа. Ти направи ли ония преразказ, за къде ти трябваше? Не, Трябва да го направи въртън. знам. Аре, слизаме пак. Тук, ами аре, аз честно ти кажа обичам да се закопавам. Що? Ау, мерси, майка ти. Идваш ли, бе? Гледам, ти бата се едно се спираш на едно място и после избързваш мега напред. Се едно си някаква Ти си съставица. същия. Окей, ще скипна докато стигна. Пускам клипа преди да сме стигнали, защото умряхме. Имахме засада от... Кой? Ай, деба, и аз умрях. Имахме засада от 4 скелета и 2 крипъра. Ти си целен. Сега сигурно хората ще си помислят, че сме бати нубовете. О, бате, много мръзна. А на мен не ми ли омръзна това? Колко минути е клипа? 9 вече. Няма да е много дълъг. Още примерно 5 или 6. Окей, аз си намерих айтамите. Не взимай моите, мене ме цепи зомби. Мисъл, не ме цепи, аз го бия. Да. Не викам да на вас, а на мама. То твоите айтами сякаш са изчезнали. У мене са, взел съм ти ги по грешка. Идваш ли, бе? Опитвам се. Колко ги мрази тия скелети, бе. Това ти ли си? Окей. Ела! Значи,
Това е твое. Това е твое. Това е твое. Това е мое. Това е твое. Доста дърво. Това е твое. Това е твое. Това е на практика. Да. Окей, Мяре. Мога го скипнеш до стигнем. Не, аз съм точно тук над мината. Ау! Абе, как се спалват тия, бе? Аз пак ще умра, бе. Аз паднах в някакъв дух. Пай се, бе. Пази се! Метни малко в кабълстон и аз да стигна. Ще метна останалия дърт. Окей. Аре, бе, мятай се, бе. Пак си глична. Метнах ти. Бац, това пада като някакви лайна. Само 4 ли? Мятам ти малко кабелстон. Аре, бе! Запушвам там, защото има много зомбита. Вау. И правя тук нещо като преградка, да не мога да паднем. Аре, качваш ли се, бе? На практика се качва 4, 5. Сега не ми пука за останалите, айто ми пука ми за диамантите, които си ги преградят. Умря ли, бе? Не, нещо стана със сървъра. Блест пас, аз съм тук, аз тук съм наред. Аре, че трябва да спирам епизода, бе. Действаш ли? Ми действам. Окей, ще го направя 20 минути заради тебе. Аре, скачи се бързо, че идват някакви зомбите. Така. Какво стана тук? Нищо, ти се глична под земята, брато. Къде съм се? Глична си за под земята. Правих ли се? Не. Се. Не, вижте го, бе. Потърва до ремената, бе. Все едно. Сега ще оправя. Аре, ходим някъде да разследваме това. Бате, никога не се напирайте. Не! Брато! Ау! Бате! Зомбика. То заглуши, май. Чуваш ли ме? Цвето! Паузи. Тук сме отново, нещо стана с връзката. Моят компютър беше виновен. Абе, не ми пука кой компютър е виновен. Може да и моя. VP. Ако ти кажа, че майче виждам чест, ще си доволен. Не знам къде си. Ето за тебе съм. Ау, добре. Ай, спри да ме биеш, бе! Беше зомби, аз го убих. Май ти ме удари. Бате, не ти си на 3 сърца. 2. И нямаш бутчета. Нати картофи. Май. Нати картофи и яш. Ще взе картофи. Защото нямам друго. Ма те са печени. Майко мила. Како ме мързел, трябва да ходя на таска, брато. Като се възстановиш, ми кажи. На 3 сърца съм. Изчакам поне на 5 да стане и ще тръгвам. Ай, сложим крафтинг. За кого? Че си подреда поне
И толкова айран изхабих за тъпата броня и зомбито ми я взе. Много хубаво. Тя не беше цяла. Напротив, цяла беше. О, добре, че не си взех моята. Айде, аз съм готов. Не съм напълно, но съм горе-долу. Да те убият. И не мога... Чакай! Не мога блоквам 10 секунди. Чакай. Аре, готово. Тръгай. Аз ще го убия. Майнкрафт Спарта! Аре, бе, само се бъгва. Крипъри! Майка! Сега, изчакай ме аз да се възстановя. А сега изчакай мене, че ме бие зомби. Изчакай ме сам мене да се възстановя. Брато! Хората вече ни смятат за пълни нубове. Аре, 20 минути правя този клип и спирам. И бате и то не стана много хубав. Поне по-хубав, не лаги толкова. Миналите лагите дрънка. Готов ли си? Не. И 6 сърца си. Аре. Това ти е достатъчно, бате. Чест! Да, брато, няма смисъл да го взимаме. Къде е този чест? При мене, ако ме виждаш. Да, ами отвори го и го виж какво има. Ама аз знам какво има вътре. Ами аз ще го взема. Окей, аз мисля, че не ни трябва толкова много. Аре, бързо да се набускаме в минути. Дедент. Сега чакаме. Аре, бе, трябва да спирам клипа след малко. Побренчваш. Брато! Цвето, чуваш ли ме, бе? Он те просто мълча. Окей, мисля, че пак се забил на едно място като... Не, аре, ходим пак. Не знам, на някъде трябва да ходим. Смисъл, да я разлучиме. Ела. Това е друга изостана мина. Ела насам, бе. Ма тази се тъпа, бата. Тя Не е тъпа, готка е. Не е толкова лошо. намерих нещо яко. Мен ми свършват торчовете, което е лошо. Това мога да е дънжън! Не, това аз го сложих. Майко мила. Бате, тук вече трябва да има някакво продължение. Не, дедент. Това го е! Ей, тъпата мина. Тихо е! Брато, казах ти, ако можеш да не псуваш. Ама, бате, това мина е някаква нещастна. Ела насам, бе! Зад града винаги има продължение. Не винаги. Да. И този път е... Брато, гледай как продължават релсите, бе! Бате тъпото. Зарежи. Ела на другата страна. Бате тъпата мина. Чао, бате, това е някаква бати нещастната мина. What the fuck? Това ще го махна. Как се бях засилил, щях се излюпим долу. Намерих нещо. И да... Какво намери? Не нужно да го видиш. Спайдер. Къде си, бе? Бате, то няма повече продължение на тази капана мина, бе. Ела, знам къде има продължение. Цвето. Кажи. Чуваш ли ме? Виж ме къде са. Ела. Насам.
Кога го сложи? Ела бе! Къде си? Много как се телепортираш? И ти се те пяда. То просто сървъра много забива. Втори етаж. И аз какво ти казвам? Гледай! Това е доста по-яко. О, дънжън! И чест! Брато, идвай! Идвай! Са Ах, 5 пайци. да, знам, аз ще умра. Брато, притичай! Чупи го часта, това дънжа на първи. Не мога! Ти поне ме пази! Сега ще умра! Мерси, че ме уби, брато! Аре, чао, това е за този клип. Това беше за днес.